спор на кащата. Това е най-важно и аз много ви благодаря, че ме уважихте. За да ни всърнат. Е така, Влашко. Това е Гергана. Това е Гергана. Това е Гергана. Лизнете са, Лело. Лизнете са, миличките. А, така. А, ти кайна тук са. Лихо, айде, наборе, маре. И аз искам да се снимам стик. Ех, Леле, идете вие двамата около нея. Айде, лади вие, аз ще ги държа. Слъжки малки. Аз ме беше страх от дорите да... Имате пилопарите. Витка, Геринка! Милите злати! Миличките! Витки малки! Яна и Герган! Яна и Герган! Може ли аз да сте? Айде му учите от виски! На всички да. А, това искам. Хайде, де. Хайде, публиките та... Как е, Леличка, как да кажа? Публиките, да. Хайде, да направим едно хоро тук. Хайде, да направим едно хоро тук. Работи за ниско, да кажа. Hayda, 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 hay